във връзка с Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, Общински съвет Разград удостоява с наградата Златен Пегас Надежда Владимирова Асенова за творчески постижения в областта на театралното изкуство за нейния режисьорски спектакъл „Ревека“, поставен на сцената на Драматичен театър Антон Страшимиров, Разград. Честит празник на всички! Искам да кажа, че за мен е изключителна чест да получа тази награда точно в този град, където срещнах съмишленици, приятели, една невероятна трупа, един разкошен театър и се надявам и за в бъдеще да работим така. Благодарна съм на града ви и на колегите ми. Театър Антон Страшимиров, град Разград. Уважаеми съграждани, уверявам ви, че с огромно вълнение и благодарност приемаме тази награда. От името на творческия колектив на театъра и от всички технически служби и административен персонал на театъра дълбоко ви благодарим. Още веднъж благодаря и честит празник!